Външен ахилес като цяло, случай ще атакувам този крак. Подавам го на другата ръка и го прегръщам. Обърнете внимание на това, че не искам от вас да гледате къде точно хващате крака. Може да го хвана и тук под прасеца, а мога да го хвана и тук на петата. Няма никакво значение. Сега искам да се подпра настрани, да легна настрани и да се сложа другия крак, върху него. Ето по този начин. Ако тренерът се опита да стане, да дойде към мене, както преди малко се опита да стане над мене, сега с този крак ще го бутна и ще го сложа по гръб обратно. И вижте, другия ми крак е между неговите крака. И сега това, което трябва да направя, само да стисна краката, за да не може да избяга. Толкова силно стискам, че ако се опита да се издърпа крака назад, вижте, почва да ме дърпа със себе си. Хванал съм, стъпвам върху него, събирам коленете. Сега това, което трябва да направя, съм на лакът легнал, все едно съм на плажа. И сега това, което трябва да направя, някой ме вика оттам и аз се обръщам настрани. И това, което се случва е, той започва да се изкривява настрани. И ако той не потупа, може или да изкоча глезна, или да го щупя, или да щупя костата. Да, разцепя.